възможно съвсем кратко ще кажа какво послание отправяте към младите комунисти. Моето послание ще го кажа веднага, това е да се помни и да не се забравя. Защото ние сме доста безпаметна нация, за съжаление. И дори виждаме неща, които са станали преди една-две години, преди 5 години, включително и в политиката, и в нас като общество. Не се оценяват, забравят се. Това е посланието. Да се помните и да не се забравят важни исторически събития. Благодаря за добавянето на момента. Ще направя съгравка с историческата терминология. Там ние ползваме два термина за търсене. Какво се случва, ако не спомня? Истината и обективната истина. Това е разликата. Истината е тази, която се представя. Обективната истина е това, което е станало тази въпрос. Посланието от мен, което е в театър с обективната истина. Защото до момента е била истината сама. Аз пак част. Идеята е това, което ние сме написали, е да не повярваме, че това е било истината. Защото не са да взимат на факти.